Ще! Хару! Един от главните играчи. Танцуващия облак. С Energy Drink. Тип Мариана. Мариана. И с големия бер. Големия бом. Мате? Какво? Представяме ви малкия. Морския. Мръсната. Ох. Шишо. Снимам ли още? Главната роля. Шишо. Правим клип, че няма да се получи. Клип, че не прави. И каква е целта на клипчето? Ами Ристо чака, ама той... Айде! Кой каза? Ристе! Ристе! Ай се набиме! Давай, бе. Това клипче ли правиш, бе? Да. Ти кръстен ли си, бе? А? Кръстен ли си? Кръстен съм, да. Кръстен съм още като малък в... Дайте като го Кръстен след. си завира. Не така, настрани. Абе, къде е батко? Това е Манчестър, човек, с тази тениска. Маню. Май 22, Септември какво месец стана? отивам на... Какво става тук? Какво значи май 20? Аз тогава нещо се... 1968. Ти регистрирали? Не знаех, че са 68. Как 68? Не, 968. Ай, то какви тия работи, мамо? Не, малко Ма не, бе, човек, защо аз Кажи ще нещо. го прибивам аз всички, бе? Дай ти морална подкрепа малко, е! Мерси, брат. Камъни! Бах, мамо. Много ти живе. Мерси. Мерси, ко мерси ще? Един кашон ли? А? Кашон е всеки, аз мога да дам кашон. Лави, Синьо, да не сте са наговорили. Ари къса е! Къса е като мъж е! Ние в работно детство. 1948. Ари къса е, къса е! Ааа! Той рисиче за как се чуплю, е. Да, се разчупил вече. Ако беше чуплю. Се скръм тази представа. Тя го... Защо опитва се да снимаш? Виж го, не може даже да връзка. Опа! Още ли опакова, бе? Нощ! Ари къса е, къса е! Така малко е. Къса е, тупмак! Тик-така нещо не се струва, май! Леко шама... Малка бомба. А? Мали, това ако не си го взема в Англия, пак не е истина, човек. Аз ще ти обясня как работи. Вибратор! Извади. Ще прищупа голямата. Внимателно. Оп, пълно ли е? Не трябва да се го Защо е, има аксесуари. Къде е тапата? Тапата, бе! Ой, много е важно. Тапа не спава, мичо. Това нали няма спрат в Англия на... Празно. Еко го напълно. Слагаш си го на масата.